Здравейте на всички, аз съм Теодор Йолов и днес ще снимам на Skywars. Надявам се да ви хареса клипа. Вече един път снимах в този сървър. Вече се чувам, да, само да ви спомена. И вече сега в момента игра с Knoxville и с Knoxville имам 5-6 победи. А пък с Cowboy нямам нито една. С Cowboy не игра са толкова много, сколкото с Knoxville. С Knoxville играя поне от една година с него. Оу, добри айтеми. Меч. Тук ваица. Тук златна ябълка. Тъй. Надявам се да ви хареса песента на Сина. Тя ми е една от любимите песни. Хайде, ще взема и те са айтъмки. Сега съм оголемила екрана и всичко се вижда. Опа, някой е стигнал до спауна. Пък аз ще стигна до играч. Мале, много бързо умират. Масамина, you can see me. You can see me. Masamina, you can see me. Masamina. Оп, спряме. Сега ще си пуснем. Тъй останахме само двама, май. Оп, без да искам спрях на пауза. Нека да пуснем на голям екран. Аре, никъде няма панталонки. Сега как ще го... той издъма мечето. Нямам шанс. Има ли лък? Сега само да отида и съм възкапал. Оу! Yes! You can see me. Masami now. Състои с Knoxville съм най-добър, дами и господа. Нека да видим колко време снимаме. 4 минути. Хайде, за 4 минути сме ги скапали. С Knoxville имам най-много късмет, дами и господа. Вече и се чувам. Това е много хубаво. Малко съм прегладнял. В реалния живот. Някой ми звъни. Masami now. You can see me. Masami now. Salim now.
You can see me, Matsami now. Matsami now. You can see me, Matsami now. Matsami now. Ау! Мали, бегай! То ще ме пръсне с лък. Свършиха ли му стреличките? Айде! Еде! Пуе! Хедшот не мога. Не мога да се прицеля добре. Пак ли почна да тъпа? Оу, боскил! Аре, пак да си пустиме. Ти. Айде до тук да стигнем. Поне. Айде, 3 сме. Само и ако пак победа. Аз го путнах с дървен меч, той беше с диамантен. Би трябвало да има малко срам, малко поне. Сам няо. You can see me. Аз му направих you can see me. Мацам няо. Са как ще ги набомба? Опа! Ой, то се сдъма меч. Хакер мръсен. Видяхте как... Тъй още малко ще снимам. Нали, защото мога само 10. Скоро ще... един приятел ще ми каже как да снимам повече. Масами now, you can see me, Масами now. Чарли мал, you can see me. Тук май един, не 2 са. Yes! Значи. Само честплейта. Баш най-важното нямаме. Айде взимам кабелстон, мабелстон. Аз натам почвам. Колко бързо строя. Масами now, you can see me. Масами now. Шари now, you can see me. Най-после. Масами now, you can see me. Масами now. Бейбе! You can see me. За това правя тъй. Говедото. Аре, тук само един чест ли има? Гати. Не. Yes! Пак ли ще почвам на две? Тъй. Казвайте дали обичате кетча. Мога да си я изтегля и да снимам на нея. Защото много ми харесва. Мацаня Люкенси. Ако го бях стигнал така, щях да го дръпна.